Добър вечер, вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черно море. В началото акцентите. Постоянен арест за бащата нанесъл побой на 14-годишната си дъщеря, постанови районният съд във Варна. Военен снаряд беше намерен по време на изкопните работи на булевард Васил Левски във Варна. От днес във Варна започват безплатни диагностични прегледи за хора с проблеми с съня. Постоянен арест за бащата нанесъл побой на 14-годишната си дъщеря, постанови районният съд във Варна. Мъжът заяви, че осъзнава вината си, но определи обвиненията към него като силно преувеличени. Мярката за неотклонение може да бъде обжалвана пред окръжният съд. Изчезнали пари са причината 45-годишният Христо Христов от Варна да нанесе побой над дъщеря си Девора, стана ясно в съда. По думите на адвоката му, момичето е откраднало 2000 евро. Част от тях били намерени в нейно учебник, останалите изпратила на майка си в Сливен и на нейни приятелки, на които имала да връща пари. На 1 март между двамата възникна скандал, в резултат на който момичето беше настанено за лечение в болницата, а по думите на майката, Христо провесил дъщеря си от петия етаж, ударил я със свещник и я заплашвал с убийство. В съда той заяви, че осъзнава вината си, но посочи, че обвиненията към него са силно преувеличени и не отговарят на истината. Той се яви с патерици и гипсиран крак, а защитата му поиска да му бъде назначена съдебно-психиатрична и психологична експертиза. Той е с патерици, защото е искал, нали, да отнем живота си. Значи това пребиване, нали, ако твърдите, че е пребиване преди 10 минути, бяха тук с майка си, обикаляха. Искам и ви да бъдете на негово място. 5 години ще искаш дъщеря си да е при теб, за да я прибиш. Христов е баща на 3 деца. Голямата му дъщеря и пострадалото 14-годишно момиче живеят при него, а синът му при майка си. Заради упражнено домашно насилие над по-малката дъщеря и сина му, миналата година съдът е издал заповед за защита от домашно насилие срещу Христов. Сега са му повдигнати 2 обвинения за нарушаване на заповедта и за закана за убийство. Съдът е преценил, че са на лице предвидените в закона предпоставки за взимане на мярка за неотклонение задържане под стража, така че според нас това е най-адекватната мярка, която следваше да бъде взета. В съда присъства и по-голямата дъщеря на Христо, Ванеса, която е била свидетел на инцидента. Тя не пожела да застане пред камера, но заяви, че побой не е имало и обвиненията са преувеличени. Ванеса подчерта, че винаги е била в перфектни отношения с баща си и че тя е поискала след развода да остане да живее при него. Определението на Варненския районен съд подлежи на обжалване пред окръжния съд. 14-годишното момиче, жертва на домашно насилие, упражнено от баща и е настанено в кризисен център. Срещите с близки и приятели ще стават в присъствието на социален работник. Момичето от Варна, което бе бито от баща си, е настанено в кризисен център. Решението е взето след проведена среща на координационния механизъм между различните институции за работа с дете в риск от насилие или жертва от домашно насилие. Пострадалата може да остане там под закрила на социалните служби до 6 месеца. Майката е уведомена и е дала съгласието си. Наистина е объркана ситуацията, развода е доста дълъг, така момичето използва тази ситуация, когато има няколко изслушвания при единия родител, когато живее, нали, тя така се манипулира до някаква степен от него и винаги, когато се разговаря с нея, нали, нещата са в интерес на този родител, при който е в момента. Така че няма как, нали, още повече той е дете и използва ситуацията, особено пък във възрастта, в която е вече тинейджър. Така пострадалото момиче ще получи сигурна среда и достъп до психолог, здравен и социален работник. Детето ще тръгне на училище до няколко дни. Според индивидуалното поведение и потребност ще се прецени кога може да бъде оставена сама. Срещите с близки и приятели ще стават в присъствието на социален работник и по график. Оставиха в ареста Борислав, обвинен в убийството на съпругата си. Днес въззивната апелативна инстанция остави без уважение жалбата на защитата му срещу първоначалният арест. Апелативният съд във Варна потвърди първоначалната мярка за неотклонение задържане под стража, определена миналата седмица спрямо Борислав, привлечен като обвиняем за убийството на съпругата си и извършено по особено мъчителен начин и с особена жестокост. В последния ден на февруари Варненският окръжен съд определи най-тежката мярка за процесуална принуда спрямо 41-годишния обвиняем, като се позова на събраните още в първите часове доказателства, гласни свидетелства и други материали. Днес въззивната апелативна инстанция остави без уважение жалбата на защитата му срещу първоначалния арест.
Припомняме, че според първоначално събраните доказателства в семейството е имало проблеми, довели до решение за разтрогване на брака, а първото дело било насрочено за 26 февруари тази година. Два дни преди това скандалът между тях за имущество, което обвиняемият искал да изнесе от общия им дом, прераснал в побой на 40-годишната жена, завършил с фатален за нея край. Военен снаряд беше намерен по време на изкопните работи на булевард Васил Левски във Варна. Специализиран екип от пункт за базиране Варна ще извърши разузнаване на открития боеприпас. При първоначалният оглед е установено, че това е силно корозирал артилерийски снаряд. Военнослужащите от състава на военноморските сили ще иземат и транспортират снаряда, за да го унищожат в обезопасена среда. До пристигането на специализираният екип районът се охранява от служители на МВР. Морски снаряд 22 см е дълъг, някъде около 80-100 мм е диаметъра му. То ни приличаше много на снаряд, даже първо помислихме, че е чупен чук от багер. Но после видяха, че има едни черти по него и тогава решихме, че е нещо друго и се обадихме. 20 000 съмнителни болнични листа за близо 350 000 дни отпуск е оспорил Националният осигурителен институт през последните две години. Отменени са 6264 листа, съобщават още от института. През последните две години Националният осигурителен институт е оспорил 20 000 съмнителни болнични листа за близо 350 000 дни отпуск. Отменените медицински документи са малко над 6 000. Болничните листове могат да се отменят само при допусната грешка от страна на лекаря по време на издаването им. Но и автоматично проверява още при приемането на болничните листове дали вписания уникален номер съответства на номера, който е предварително предоставен на съответния лекар или болница. От института правят и автоматични контролни проверки на лечебни заведения, които издават повече болнични листове. От данните, които постъпват в института, обаче не може да се прецени дали продължителността на болничния съответства на диагнозата. През първите 9 месеца на миналата година са издадени 2 милиона болнични листа, а парите за тях са повече от 400 милиона лева, като изплатените дни са над 13 милиона. Все още първите 3 дни време на нетрудоспособност е за сметка на работодателите. Затова от бизнеса искат те да са за сметка на НОИ. Обсъжда се идея работникът да получава едва 50% от осигурителния си доход, а не 70%, както е сега. От днес във Варна започват безплатни диагностични прегледи за хора с проблеми с съня. Те ще продължат две седмици и са във връзка с отбелязването на Световния ден на съня на 15 март. Целогодишно се изследват и шофьори от градския транспорт. За четвърта поредна година от Българското дружество по обструктивна сънна апнея и хъркане във Варна организират кампания за безплатно изследване на професионални шофьори за проблеми с съня. Тя обхваща и водачите от градския транспорт. По-точно е, че ние правим профилактика на шофьорите от градския транспорт целогодишно, а не кампанийно, да, както става на някои други места. Целта е Варна, Варненска област, да бъде сигурна, че на пътя професионалните шофьори, тези, които разбира се имат желание, да се изследват, са сигурни водачи и няма да стават инциденти по време на през нощта или през деня. Тук искам да изключително много да благодаря на господин Докимов, който влага цялото си сърце и желание и тези наши. Те не са пациенти, някои от тях стават пациенти, но биват профилактирани отново с съдействието на моите колеги от Медицинския университет Варна. Изследваните до момента шофьори от градския транспорт във Варна са над 150, каза още доцент Милков. И подчерта за важността на профилактиката при този вид заболяване. И тази година от Българското дружество във Варна, заедно с Медицинския университет, организират безплатни профилактични изследвания. Първо се попълва справочник, след което, ако се установи проблем, се минава и преглед. Активно в кампанията се включват и студенти. Магдалена Близнакова е студент в пети курс Медицинския университет и от 4 години е част от инициативата. Много е важна частта, в която анализираме получените данни и ги предоставяме на Световната организация. Също така има и в цялата кампания има и лекционна част, където всеки разказва какви нови данни е прочел, научил в рамките на предишната година, до какви пациенти се е докоснал и клинични случаи съответно. Изследванията ще се извършват в Университетския медико-дентален център във Варна. Кампанията е във връзка с Световния ден на съня, който отбелязваме на 15 март. Очакванията и тази година са за повишен интерес от страна на хората, поясняват още организаторите.
Прекият контакт на децата с животните носи много положителни емоции, но може да има и терапевтичен ефект. Това е превентивен начин за справяне с агресията сред подрастващите, коментира за телевизия Черноморе директорът на Варненската зоологическа градина Иванка Стоянова. Такава възможност предоставя контактната зона за ОКТ, който през изминалата година е посрещнал 166 000 посетители. С 11 000 души е нараснал броят на посетителите във Варненския зоопарк през миналата година. Това се дължи на хубавото време и подобрените условия, коментира за телевизия Черноморе директорът на ЗООКТ Иванка Стоянова. Равносметката е, че са се родили над 100 бебета, а голяма част от животните са се здобили с нов дом. Черните лебеди, например, имат ново местообитание. Последните представители на този вид са двойка бебета, чието краски все още са сиви и напомнят на приказката за грозното пате. За комфорта на животните в сектор тревопасни е направен ремонт на стойност 80 000 лева. Смени се изцяло оградата, която от естествени материали, къщичките им и вътрешните местообитания. Също така приключи и системата за видеонаблюдение, за контрол на видеонаблюдение също беше направена. Видеонаблюдението е необходимо, за да се следи за спазването на забраните на територията на парка, като докосването на питомците и карането на тротинетки по алеите. Безразборното хранене на животните също е забранено, но посетителите често пренебрегват това. Създадена е контактна зона, която за сега е единствената в България. Основната и цел е повече деца да контактуват с животните. Искам и да възпитам и тази любов, за да няма и тази агресия, която чувам и в училищата, където навсякъде около нас сме заобиколени с това. Искам да кажа, че в контактна зона ние приготвим и храната и всеки, който иска да посети контактна зона, даваме ние храната и под зоркото око на ветеринарния доктор, на зооинженера, просто се хранят животните. Контактната зона може да бъде посетена вторник, сряда и четвъртък. Ръководството възнамерява да направи функционирането и ежедневно. Следващото масово събитие на ЗООКТ ще бъде на Тодоров ден. Тогава на разходка ще бъдат пуснати понитата. До празника се очаква да се роди и най-новият член на семейството им, бебето на Виолет. Към международните новини, Евросъюзът сериозно се готви за отразяването на кибератаките на руски хакери, имащи за цел намеса в изборите за Европарламент през май. От САЩ се опасяват, че Русия на практика ще изпробва на европейските избори тези технологии, които ще използва след това при опита си да повлияе на американските президентски избори през 2020 година. От своя страна Кремъл отхвърли обвиненията за намеса в изборите на други държави. Следват още новини от света. Мощни пожари изпепеляват обширни горски площи в северната испанска провинция Астурия вече втори ден. Стотици огнеборци се опитват да овладеят близо 40 огнища, които се разгарят от необичайно високите за сезона температури и ниската влажност на въздуха. На места са издадени забрани за палене на огън на открито, заради опасност от избухването на нови пожари. На помощ на огнеборците са изпратени и два самолета и 5 хеликоптера за борба с пожарите. Социален щит за всеки европейски работник, който да му осигурява еднакво заплащане на едно и също работно място и минимална европейска заплата, съобразена всяка страна и договаряна колективно всяка година. За това настоява френският президент Емануел Макрон. Той подчертава визията си за европейско обновление в навечерието на изборите за Европарламент. След няколко седмици европейските избори ще бъдат решаващи за бъдещето на нашия континент. Никога от Втората световна война насам Европа не е била така необходима и така застрашена, пише Макрон. Съдът в Токио определи гаранция за освобождаването от ареста на бившия директор на Нисан, Карлос Гон. Гаранцията е в размер на 1 милиард японски йени, което се равнява на 9 милиона долара. Карлос Гон е в ареста в Токио от края на ноември, когато беше обвинен за злоупотреба с доверие и финансови измами. Екипът на телевизия Черноморе очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Това бе по-важното до момента. Останете с програмата на телевизия Черноморе. Спортът започва точно в 19 часа. Спокойна вечер!